още една важна новина. Първият български военен разузнавателен дрон създадоха екип от учени в филиала на Техническия университет в Пловдив и високотехнологични компании. След поредица от изпитания, първата партида от безпилотни летателни апарати вече е предадена на сухопътни войски. В следващия репортаж разказваме за създаването им, от идеята и научната концепция до полевите изпитания на едно летище. От научна разработка и лабораторни тестове с подкрепа на бизнеса до завършен високотехнологичен летателен апарат с възможности, които въоръжените ни сили досега не са използвали. Това е пътя на създаване на първия изцяло български дрон за разузнаване и картографиране. Този път ние го направихме съвсем успешно, така че сега да имаме готов продукт, който да доставяме на сухопътни войски. Първият образец на безпилотния самолет е направен през 2014 година и всички модели след това преминават изпитвания в лабораторния аеродинамичен комплекс на университета. Лазерно-оптична система, която ни позволява да измерим и визуализираме всичко това, което се случва в въздушното течение, което обтича летателния апарат или обект. Създадения на базата на научните изследвания дрон за картографиране и разузнаване е високотехнологичен летателен апарат и изпълнява задачи, които доскоро са били присъщи за по-висок клас самолети. Изцяло българската безпилотна летателна система тежи 50 кг. Може да лети на височина до 4500 метра, а продължителността на полета е до 10 часа. Това, в което в момента е имплементирано в този безпилотен летателен апарат, са камери за дневен и нощен обзор, лазерни далекомери, целеуказване и един сензор, който може би е уникален за нашата армия. Това е радиолокационна станция с синтезирана апертура, която позволява картографиране на местността в радиочестотния спектър, нещо, което сега не е правено в България. Изпитванията на българските военни дронове са направени на полигона на съвместното командване на специалните операции край пловдивското село Чешнегирово. Всъщност и от специалните сили оцениха и сравниха системата с наличните, които имат при тях. И останаха с така много добри впечатления, макар системите, които те ползват, да са американски. Много от системите на летателния апарат са конкретно разработени и интегрирани във връзка с изискванията на военните. Нуждаем се да реализираме много проекти, свързани с модернизацията на сухопътните войски, защото проекта за бойните машини Страйкър само е един. Те се нуждаят от много повече оборудване в областта на безпилотните средства, командването и управлението. Дрона има автопилот, който работи при излитане и кацане, но вече се подготвят и оператори за прецизното му използване и управление. Първият етап на обучението им е завършил с изпит пред Главна дирекция Гражданска въздухоплавателна администрация, тъй като военните все още нямат такава структура. Това е и голямото наше притеснение. Техниката става все по-модерна, с все по-големи възможности, но без хора, които да използват пълноценно. Общо взето това е трудна задача. В деня на представянето на първия български F-16 Block 70, военните са получили и двете завършени безпилотни летателни системи с общо 6 дрона. Техните създатели са убедени, че в авиацията настъпва нов етап на развитие, който все по-силно ще е обвързан с технологиите и развитието на изкуствения интелект.